Здравейте хора! Това е поредицата Grand Auto, San Andreas, Step Turn. Да, както виждате извън кадър съм се преоблякал. Може да не е извън кадър, така и приятели. Така. Напишете в коментарите, ако искате да се преоблека. И... тъй. Пак ви казвам, коментирайте се за... абонирайте се за мене. Така ми помагате да качвам по-големи клипчета. И ми помагате доста. Пишете в коментарите дали ви харесва. Кажи на кой беше идеята? Да, това беше идеята на Девонт. Здравейте, аз съм Девон. Това готина бричка. Само че я вземам пише, сори. Човек, не говори глупости. Абе, знаеш какво е готина колата? Еми... Аз я сложил в гаражчето. Аз играя тебе направо. Така. А сега добре, имаме готина кола. Това го гръмнали. Намерих ко. Не си струва. Човек намерих бъдеще. Браво. Аре. Така, ако предишния клип не съм ви казал защо имам толкова пари, ако сте забелязали, това е защото съм използвал код. Тази музика ме изключи, бе. На радиото. Изключи го, гадно се чува. Чакай. Не за мен. Гадно. Класическа музика. Направо го махнах. Така. Готин. Това клипче повтарям пак ще е малко. Защото... Толкова е ограничението. Да, абонирайте се за мене, за да е по-дълго. Ако ви искате и ви харесва. Чека. И да, най-добре да се връщам, защото да не се изгубя къщата. Той беше не си маркирал къщата? Не се забравям. Маркирай се сега, Петвор. Да, сигурно сега ще приключвам. Извинете, че е толкова малко клипчето, но... Вие ще ми помогнете, ако се абонирате за мене. Пак казвам. Може да са по-малко клипчета, но ще бъдат много. Да. Чувам ли си по-сигурно? Да. И то няма да е само на Grand Auto, San Andreas, Step Turn. Ще са на Minecraft, ще са на Mutla. Каквото вие предложите. И на Serial Sam, да. Пишете в коментарите в кои игри да снимам. Колко си трябва да говоря, за да се чувам, бе. Чуе се. На видеото ме интересува за видеото. И да, мисля, че ще приключвам това клипче. Сега слезва от колата, сме готини. Пак напомняме, може да са къси, да са направени къси клипче, но клипчета ще бъдат много и повече. Гангстерите ще му убият. Чао. Абонирайте се, дайте лайк. Да, чао.